Мантрите са магически заклинания, звукови вибрации, които предизвикват състояние на доброта и мир в човека. Те свързват човека с космоса чрез сахасрара, главната чакра, освобождавайки го от болести и зло. Звукът може да лекува, също като думите. Пейте, за да сте здрави. Вибрацията на гласа е много важна за благосъстоянието. Помага за подобряване на здравето. Възпроизвеждането на определени гласни кара сливиците и жлезите да вибрират и ги принуждава да пречистват тялото от отпадъци. Мантрите се основават на определени комбинации от гласни, които се пеят по специален начин, за да предизвикат колебателен ефект в цялото човешко тяло, в нервната система, ендокринните жлези и в мозъка. Това пеене на гласни се извършва лесно и спокойно, но с пълната енергия на дълбокото дишане. Опитайте и скоро ще се почувствате изпълнени с нова енергия. Така че опитайте се да издадете силен и висок звук на иори с отворени устни, сякаш в усмивка. Звукът трябва да е плавен и с еднаква височина в началото, средата и края. Починете и повторете 2-4 пъти. Постепенно ще забележите ефекта от вибрациите върху главата ви. Това помага за изчистване на мозъка, очите, носа, ушите и създава усещане за издишване. Има звуци, базирани на други гласни, които засягат различни органи и предизвиква вибрации в главата, О, в средната част на гърдите, в жлезите и мозъка, Сеу, в долната част на белите дробове, А, в главата, У, в фарингса и ларингса, милиметри, в белите дробове. Сърдечните трениращи трябва първо да укрепят сърцето с кратък емъмпум и по-дълъг уммани падмехаума. Вдишайте и задръжте дъха си. Докато правите това, фокусирайте вниманието си върху гласния звук, визуализирайки го. След това издишайте, докато си наникате гласния звук и мислите за него. Представете си, че във вас влиза жълт лечебен слънчев лъч. Жълтото е лечебен цвят. Жълтият лъч изпълва главата ви, лекувайки главоболие и синусит. Той се спуска към гърлото, успокоявайки щитовидната жлеза и продължава надолу, лекувайки сърдечни болки, чернодробни заболявания, колит и простатит. Вие сте кухпроводник, всички болести отиват в земята. Представете си, че стоите под душ, който отмива всички болести и неприятности.